И тази година Крайова беше точното място за посрещане на Великден. Паркът Николай Романеско отново беше огласен от българска реч, а причината – Великденския фестивал. В парка бяха подредени цветни инсталации, арт-зони и детски приказни къщички. Всяка вечер концерти на живо, улична храна, зони за снимки, великденски декорации и много светлинни шоута.